Излагането на студ има множество положителни ефекти върху тялото, ума и духа. Ето и 10 от тях. Студът стимулира сърцето да изпомпва повече кръв, за да поддържа кръвообращението и телесната температура. Това укрепва сърдечната мускулатура и намалява риска от сърдечно-съдови заболявания. Освен това, студът намалява пулса за следващите 24 часа, което е добре за сърдечния ритъм и кръвното налягане. Когато сте изложени на студ, първата реакция е да задържите дъха си или да дишате учестено. Това може да ви направи по-напрегнати и тревожни, но ако се научите да дишате спокойно и дълбоко, когато сте в ледена вода, ще се справите по-добре с стреса и ще повишите насищането на кръвта с кислород. Също така се повишава устойчивостта ви на стресови ситуации